6-денонощния безпрецедентни синдикални действия в България, след 6-денонощия студ, глад, жега, умора, дъжд и какво ли още не, след 6-денонощия безплодни разговори и преговори, в днешния ден, благодарение на премиера, се осигуриха 15 милиона лева допълнително за финансиране на градския транспорт в Столична община. Това, което мога да обявя, е, че тези 15 милиона по сметките, които правихме заедно и с общината, заедно с синдикалните организации, са напълно достатъчни да обезпечат исканията от 300 лева увеличение на работните заплати за всички работници и служители. Това нещо обезпечава, казах, исканията, за които ние правихме многократно отстъпки назад. Надяваме се, очакваме да бъдат гласувани всеки момент в комисиите към Столична община и се надяваме това нещо да гарантира. Гласувани ли са? Значи може да отпадне блокадата на дружествата. Но така, вече не е от утре сутрин, кога важно е за гражданите? Има, колеги, технологично време, което е необходимо на дружествата, за да предвижат транспортните средства. Така че това е важно. Утре ще има транспорт. Колеги, нека да махнем пейките, за да може да освободим съответно това. Така че, колеги, направете един коридор, моля ви. Браво! Браво!